И Коста хора, аз съм Спартак БГ. И това е втори епизод на Таника играем Майнкрафт. Сменя меню СБГ. И докато не снимах пак, отидах в ада. Какво си намерил? Аз нямам брони, умрях няколко пъти. Умирам и аз! Литвай. Махам се! Стоя във въздуха. Но аз не мога да вляза. Чакай да се наям. И ще ги убия. Влизам. Докато са. Натискам направо да литна нагоре. Готово. О! Заби ми! О! Колко сдънч ми взе? Защото я то... What the fuck? А то големия скача много е. Аре, скокни още веднъж. Аре. Нокаутира го. Ти! Шит! Ти удари мене. Не, я ми смятайте, че аз умрях. И аз умрях! Аре, тя ми бързо пада да си вземем болите. Те направо наебаха няколко пъти. Даже се спамват в нормалния world. Дай се спамват. Тук що се телепорта? Аз не мога да летя вече, маняк. Бъгна ми се. И на мен. Виж как ми се бъгна. А пък съм си го спрял. Взимам ти броните. Не, бързо ела. Не мога да летя, маняк. Чакай да убият тия тук. Маняци. Да, хора, това епизод ще стане пълен фейл. Шит. Мога да летя, ама. Дели ми бронята. Пълен запалката. Законна запалка. Заповядай. Камъни. Взимам ти бронята. Моята? Да, ми снимя. Чакай, торт. Взимай ми наградникът. Дай мятай. Метна ли? Метвам ти. Ето ти е там. Влязъл си зажимай. Айде, тръгвай. Гледай сега. Пигмене. Умирам! Липсвай. Абе, тия са от най-малките ари изкърна игра. Ама и малките бият. Айде, идваш ли? Ду? Вкъщи, чек. Що не изключихме мобовете? Ние сме много тъпи. Да. Това беше. Вече отивам към къщата и съм там. Можах да целя водата. Аз отидох. Защото ти по-ниско, аз направо от 50 метра. Виж така как го направих. Да се направим по-шанки. Ама не трябва с тако. Дай всички такива. Дай всичко такова. Да, голстоун, монстоун, каквото имаш там. За на мен. О, прима, богат, прима. Дай ми всичко. Аз стоям за пясък. Знаеш ли защо? Изключи мозък. Вижда всички мове. Кощата.
Всеки по 3 ще има. И 200 очевидно песък. Всеки ще има по 3 полшанки. Що правиш, Гостон? То не трябва. Чакай ме. Тук да отреса. Другото го обработвам. Защото не трябва. Ай, виж, бъга се оправи при мене, виж. Когато съм тук, виж, че не ми бъга екрана. И на мен точи, нали е новата точка. Не можеш да го намериш ли? Аз какво направих вече? Това го направих. Чакай, да. Чакай, направо ще го дам. Ти да го обработиш, ти на мен не се показва. А на мен? Не, те не си го показва. Чакай. Да, ние трябва да го щупим. Да. Да те ля госно. Ето го последния. Дай. Да, аз да направя полшанки. Не искам. Чакай, че тук зарам пясък да се спечи. Чакай да ти дам ти материал. И чакай това да отида да. Че да ти дам. Дай това ползвайте. Има доста. Охо, ти аккуратно хвала. Да, това е. Това новата точка по-бързо. Всичко по-бързо пораста. Я госта, мога ли да злага? Ако може да се мега яко. Ама чик, проблем, порасналите не трябва ли да ти дадат повече от едно, бе? Чакай, това порасна. Значи още не се порасна, да трябва да малко. Ела да видиш. Като е това. What? Трябва малко да порасна. Да. Хора, ще спре клипа за малко на... Не. Казах ти, сори. Спрей буклук. Чао, не искам да известя с тебе повече. Няма с кой да живея и няма как да си направя къща да идвам пак. Дай, слагай нищо. Ма за какво ще стане по-шен? Червено ми трябва. Ето не е червеното ли? Да, дето сееш при нас. Чек, не ти така. Направо взема. Това полшанки за да видим. Инфинити. 4 ще стигнат ли? Да. Слагам. Не трябва само едничко. Тебе сега боли тък ли ръцата? Не, вече не. На мен не спира да ме боли. Само ми трябваше едничко на това. Ладно, защо не мога да сложа гост? Огън ще сложа. Ще стане поизънка. Ще стане. Поединката какво беше? Regeneration? Не, поизънката е когато хвърлиш на Отрова, да. Да. Когато го хвърлиш и другия се отравя. 3 такива пошенки ще имаме.
Ама тя не се хвърлят. А, не, ти не е поизъм. Ти не е поизъм. Ако е хелти. Не, виж. Ти май да не умирам. Опа, хвърли се кола. Какво е? Когато пане. Няма да умираш. Имаме ли още едно такова огънче? Я направи още такива. Така ще сложа бутилки. Направи същото. Че ти ще ни трябва. Че колко пъти пада в лава. 2 или 3 пъти пада лава. 2 или 3. Влад, мога да загам обратно. Виж, мога да загам обратно поршанките. Да. Ако искаш да имаме още един вид поршанка. Чакай, не още. Сам да се направят поршанките. Ти си невидим човек. Кога направи пушенка? Чакай, не лефтлай. Не съм взел още. Късно. Вие ли ги? Да. Всички. Ага. Овчик. Нещо? Аз Виж, Майнкрафт. влязах в този сервер. На мен още не ми се е край. Ти играл в сервера. Накрая ще леснеш. Но пак ще джойна. Горе при храненето е това твоите поршанки. Окей. Аз стигам да намирам спаунер, още един спаунер. Това да. И най-накрая да запомня, че Ендър И това беше от мен. дракона. Надявам се клипа да ви е харесал, въпреки че колко фейлове стана. И да, харесайте клипа, абонирайте се за мен и за него. И чао от... Нас. Да, чао.